Чакай, JFK не дия. Кой уби JFK? Значи мога да ви покажа кой уби. Само ли сваляй панталона? Аз ще го сготвя. Така си по-добре, ако ми се прашки. Така. Така. Къде е Кенни? Къде попаднах, бе? Е, риболова завършва добре днес, какво? Какво имаме тука? Я кажи, какво имаме тука? Баса е... Кирлиф, тука извадихме... Баса Кирлиф! Ей, всичко на готово. Извинете ме, почвам от начало. Не може, ако ще убиваме Кенни, ще губиме рит. Защото ти е най-лесно, нали? Да бе, дай царевичето бършвам, добре. Дай царевичето, не лично има намешам, дай царевичето бършвам. Чакай да пуснем кичка, бе, брат. Така? Сега няма да покажа цялата рецепта, защото тук емулсията на разговора е друга. САЩ срещу СССР. Тоест, JFK Кенеди, който Ванко уби безцеремонно, срещу руската сила. Те винаги са повече. Един срещу 8. Ама е по-голям. Е да, ама не му се брой като умрел. Така. Взимаме, за да не топите всека риба. Ето това е... Не, още малко. Но ние Кенеди май трябва малко да го разфасоваме, мисля. Не, аз Кенеди. Така целия ли? Така и така съм... Няма ли да остане по-бутко в средата, като е много голем? Не. Само ще го цепна с ножка. Е, аз от това ти казвам, че костурите са по-хубави. Как си личи, кой е честив рибата? Това е на Ванко рибата, това са моите. При мен никога няма анална перка. Аз моите честих, докато ме хапя комари. Виж как ти чистил вътре с четка за зъби. Виждаш ли? При мен руснаците са гроздеста чисти. Така, налагате тия неща. Това ме е срам, просто не е. Това е абсурд. Ей, като няма нож. Никога не чистете риба без нож. Ножа трябва да ви е, не ноката, а ножа трябва да ви е опорната система. Този път няма да го правим по качествена система. Ще го правим само следващо брашно, за да се... Така, да, идеално. Това го взимаш. Затваряш кого. Разсипваш всичко върху себе си. Рибата е готова. Рибата е готова, а не всяка рибка да я кичка още не чува между другото. Това е проблем. Това е проблем. Еми няма да работим така. Е, това е първото легално ядене на Black Bass. Значи без кичка не почвам. Е, достатъчно мотивирам. Така, това ми се вижда. Е, драк си панал. Аз едно каракуда бе да го е. Не, с това ветър няма да стане с гърба. Гледай, какво е червенко месото? Само има да си взема помощ, Юрет, който обикновено е нож. Бе, верно, какво е червено месото? Не, ако не пържеш... Е, това, ако не сте виждали бас от ран, е това е. Задръж! Малко, ще го цепнем. Да, дай на готвача на охот. Хубаво е. Ето така. За първи път присъствате на убийство и ядене на американец в... Предполагам, че в какъвта и как YouTube системата. По ребрата. Ето, виж как се оголят ребрата. Лекичко. Това е все едно, като правиш секс. Тига да знаеш къде е G-точка. Е, как обаче видимо се стана по-продуктивен като пусна на музика. Да, да, да. Кичка ми действа като видимо... наркотик. Преди това разсипа брашното. Брашното са... Кичка му намества чакрите по някакъв начин. Това е необяснимо явление. Той си каза, че няма да работи без кичка и това е. Причината е скрита някъде много дълбоко за това. Не знам. Добре. Аз ще разбера един ден. Тия неща ги мешаме на едно, нали така? Това ще стане добро. И коремо. Това ще стане добро. Обръщаме му. Понеже нямаме условия, по принцип ние не прибираме риба. Няма условия, затова на пликче. Ако имахме риба, която да прибираме по принцип, все ще има дъска. Те ще взема брашно разни други неща. Ма той има килограми. И сега бошката го филетира. Е, сега отново... Сега виж как ти излиза... Отново бошката го филетира. Виждаш и как ти излиза... Част на тузото, може ли е тук да тропне? Ми не знам къде е.
Дай. Так. От горкото е на горе. Добре дошли. На здраве. Тропни са тук до обща. Оп. Професионалист човек. Сега ще го пробваме всичките. И вие ще ядете, Юди. Обещали сме. Беза любовта. Това месо само мога да пренася някакви да вектор на някакви американски паразит. Утре ще ни проличи. Бошка, отдели ми от предния бут на мен. Предно кръче. Да, вижда ми се по нежно такова. Америка и Русия в едно. Да, ти са настегнати за груз 200. Груз 200. Сега махнете първо тигана, за да запалите. Виж как свършат две политически сили. В едно секмедия. Едно брашно. Да. И сега раздрусваме баса заедно с нормални костури, с царевично и пшенично. Прах, прах при прахта. Прах при... Какво? Може ли да повторите пак? Прах при прахта. Прах при прахта. Бърговете става заедно. Сега имаме едно персонално... Може ли двамата да снимате? Може, персонално за Геле капацитето. Геле, когато пържиш костур, независимо дали е американец или русняк, ти трябва оливие. Ти Геле не го очи да пържи американец. Ма той само, той маже с... Той маже с такова, с чечи се това. Геле, гледай се, отваряш. Нали, да, виж, не показвам. И това са купувано ли това олио? Ами купувано е. Ние къде живе... го взимате това олио, бе? Това фантастико. Къде го взимате? Купувате ли го? Гледай, какво нещо е живот. Ей, кичка не я чувам. Да, не се закориш. Не. Ненчо, доближи кичка. А? Е, това е. Комунизма, Геле, капацитет, това е комунизъм. 700 грама оливие. Оливие, запомнете навътре. Сега очакваме малко да затихва. През това време... Гледай, готочно. Абе, може ли ще в телефона? Ненчо, ела, снимай ти, бе. Снимай от другата страна. Не, няма да... Няма, ветър е силен. Трябва да го карам вътре това вече. Така, чакаме сега да загрее олиото. Кичка си върви. Кичка си върви, за да живе. Здраве на всичко. Здраве. Оп. Ей, гей, сега ще бъдем. Ей, чисти жените са дошли, бе. Как, бе? Я да има, бе. Как проверя олиото, бе? Топи пръст по направо. Ако съм по-пиян, може и една работа. Но след това, го помни се живот. Айде, почва. Тръгна. Айде, баса вътре. А стопо от 23-та година. Охо! Американци и русняци, всичко на едно. Тъп. Може ли озвучителя? Кранифър. Кранифър. Това също е бас. Ау. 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 Вече не пробвам олито с лаки. Рибата пие. Сега, кухнята сме приготвили. Лимон. Ще едем ли американски лимон? Не би да знам как ще е американски. А виж при руснака какво? Още малко още да се попържи това. Не, защо? Да нищо не му се случи повече. То за гара зависи от бършото, в крайна сметка. Всички са мешани у едно, един гроб. Може би, защото е по-голямо пачка. А тия как върват? Тия как върват със сузенце? Добихме да покажем на двор котва тия. Пара грутова. Айде, рибите са готови. Това ще ви кажем, че и двата приключи по един се свърши. Но руснаците държат малко инкер като цвет. Я. Руснаците, значи това е рагу, което лошо съм обезкостил. Готови са вече двете. Отдолу са филетата на баса, който уби. Кой уби Кенеди? Това са руски костури. Това са пак отново инвазивни видове. Отдолу са филетата на американския костур. Сега нека да пробвам да влезем на масата и да пробваме с затворени очи. И двата са инвазивни вида изядоха родната бабушка. Флора и фауна. И белоперата кротушка. Да. Не, символ на българщината. И черноперката и бабушката, защото са различни. Ева. Ти ги правиш. Да, бе. И така, банда, пробвахме рибата. Ела ти тук, не сте я пробвали. Ето това е истинското пробване. Дай това. Чай сега как да снимам. Охо, чакай да снимам. До розето.
Да не бутнеш в розето на госпожата, че... Види, минус 30 абоната заради тия работа. Минус 30 ли? А моята що не я направи така? Мишо, не си ми казал. Аз ще ти направим. Не, верно така е. Това е Дунавска марината, Севернешка марината. Чакай само да взема микрофон. От мен е ли? Да, шутито. Вържен костур. Потопен в люто чук. Пак се чуеш, така си чуеш по-хубаво. Уникално. Супер е, какво? На тебе кой ти харесва повече, баса или костура? Двете ми харесаха еднакво. И на мен, ама на мен костура си ми е фаворит като цяло. Люто ли са много чушки? Не че дайме много риба. Да дайме мръки бе, спокойно. Свой, свой, вън. Искърски хамбургер. Чушка, чушка, костур и... И свински врат. Да, и свински врат. Със свръчен хляб. Добре, че съм двама, че не имаме трети костур. Само костур и чушка за мен, ако обичате. Не, благодаря. А, е това. Лимонче. Искърски хамбургер. Ето. Трябва да направим една сандвича. Ай, на здраве. Абсолютно, не е тук. И така, банда. Така завършва нашия риболов днеска. Дояждаме си. Какви беха, бе? Искърски бургери. Ваня ми сглоби един бургер. Телешко братле, костур и люта чушка. А. Ваня отива да лови още материал за бургери. Ваня не се предава. Ето го бе. Откачи ли се? Ненчо, вади въдиците! До първия беше колко? И то ли се откачи? Не, много извадиха, беше малко. За един хамбургер имаше ли? Не, един се откачи, другия беше малка. Да, от тази чушка ще ми изгори душата, бе. И на мен. И това беше от нас. Чао. Абонирайте се за канала, ако искате. След тия кадри. И за моя. Както прецените, абонирайте се и за неговия канал. Всеки си има адреси. Да. Какво правим? Това беше от нас. Чао, чао. Ае. И до нови срещи. Ванюв една още 10 риби. Я да видим тук дали ще има на тази проводка. Ето. Е, супер, какво за края на вечерта? Вече си тръгнахме, обаче забравихме най-важното. Да благодарим на нашия домакин Бошката. Уникален човек със страшна харизма. Уникален човек, да. Много благодарим за гостоприемството и приятно изкарване. И си изкарахме един страхотен ден. Започна с страхотен дъжд. Валяни яко, после времето оправи, хванахме по някоя рибка и завърши с парти по случай рождения ден на Ванко. Неочаквано. Тайната квартира. Тайната квартира на Бошката. Да. Това беше банда. Отново чао и до нови срещи. Ако чао. Искате да гледате подобни такива интересни видеа, абонирайте се за моя канал и за на Ненчо канала. Ще остава линк в описанието. So what the night we OP boy, know that the ride or die. I'm a OP boy, know that the ride or die. I keep playing with my seat boy, know that the ride or die.